Холистичното здраве и изкуството да живеем бе темата на семинар, който се проведе днес в зала Европа на областна администрация в Добрич. Гости на събитието бяха с вами Омкарананда и добричлийката Мирослава Маринова, холистичен консултант, който живее в Манила, Филипините. С вами е индийски монах, живял и учил с 6 велики просветени гурута, включително Далай Лама. Завършила е електронно инженерство, притежава 5 магистърски степени, както и докторантура по метафизика. С препоръка на Далай Лама той посещава манастира на великия учител Лунгчу в Тибет. Там решава да се посвети изцяло на живота в търсене на истината. Той обикаля света като пратеник на мира. Учените казват 80 000 мисли в главата ни, а в сърцето ни никога няма двойствена мисъл. Сърцето говори само по един начин. А за да извикаме разговора мислите ни от главата към сърцето, трябва да се слушаме какво говорим и да даваме пространство на другите да завършат. Когато хората говорят много, много високо, няма нищо вътре в тях. На 21 юни тази година Свами ще поведе 50 000 човека на йога практика по време на Международния ден на йогата в Мексико Сити. Мира пък работи като холистичен консултант с хора от целия свят, които искат да подобрят физическото и емоционалното си състояние чрез положителни стъпки в храненето и начина си на живот. Тя подхожда индивидуално към всеки, според спецификата на тялото и метаболизма му, кръвната група, географското положение и други. Стилът ти е базиран на над 100 етични теории и практики, които е изучила в институт, базиран в Нью-Йорк. Семинарът се проведе под егидата на областния управител доктор Маргарита Новоселска.